Предполагам, вече сте видели от флаера, който качихме като реклама на днешното събитие в мрежата и знаете, че темата днес е преяждането по празниците. Да ви кажа честно, после се замислих защо изобщо правим темата. Та нима има преяждащи по празниците сред нас, а я веднага да се обозначат, ако има такива. Няма, значи така се изна... ето има един човек, който обича да си похапа по празниците, обаче след днешната ни среща може това нещо да се промени. Така, сега да започваме по същество. Ако има някой, който не ме познава, съвсем накратко, аз се казвам Радослав Петров, на 54 години съм, от град Монтана. Няма да ви разказвам цялата си история, повечето от вас я знаят. Само ще кажа, че вече 3 години и половина съм в компания Herbalife в програма за редуциране на тегло. Започнах, защото имах доста сериозно наднормално тегло и в един момент реших, че трябва да взема нещата в ръцете си, ако искам изобщо да имам някакво бъдеще. Постигнах доста добри, поне за мен, резултати. Започнах да живея един друг, по-хубав живот. И когато видях, че програмата работи, реших, че това не е само за мен, защото никога не съм бил егоист и не съм си пазил хубавото само за мен. Започнах да се обучавам за треньор, за да мога да помагам на хора. И ето ме днес пред вас в нашата традиционна вече школа по хранене. Сега ще ви кажа защо я правим тази тема. Нека да споделя. Нека да споделя. Ето и школата по хранене, която вече обявих. Датата е днешна. За себе си ви казах няколко думи. Това, което искам да ви кажа, е следното. Прави ми впечатление, че снимките и селфитата по празниците много рязко се увеличават. Всеки снима питки, козунаци, агнета, яйца, мезета, пиене, каквото си ви хрумне. И това вече стана един вид престижно. Да покажем, че можем да ядем и да пием. Това е, между другото, снимка на реален човек, мой познат, който ще ми прости, че качвам тая снимка тук като пример, макар примера да е за лошо в случая. Но предполагам, че всеки от вас има такива познати, които много обичат такива постове. Това ги прави някакси по-големи купунджи, по-големи играчи, много по-вървежни са. И винаги съм си задавал обаче един единствен въпрос: защо пък много хора смятат, че ще се изложат, ако качат своя снимка с шейк? Но това, да кажем, е една друга тема, по която няма да разсъждаваме и няма да говорим в момента. Само че едно нещо се чудя: защо няма снимки на кантарите след празниците? Всъщност ще е много интересно. И това вече съм абсолютно сигурен, че няма и да е много престижно. И после се започва робене по сайтове, групи и така нататък, където се търси решение за справяне с килограмите или проблемите, които имаме в стомаха. Ще ви разочаровам, но и превенцията не винаги работи. Разбира се, превенцията, както я разбират повечето от тия хора, които пишат в групите, например да се яде козунак с детоксикиращ чай, няма да помогне. Хубаво е да се мисли на време, при това да го правим правилно. Има една максима, че всичко, което е хубаво на този свят, или е забранено, или е аморално. Или от него се пълнее. И тя е изключително вярна в идващите дни, които по традиция са свързани с струпване на хора и обилно хранене. Защото българина, каквото и да си говорим, така разбира празника: ядене и пиене на корем. Казах ви преди малко, когато гледахме снимките. Може и по друг начин, разбира се, да се празнува, но това е една друга тема. На друг път ще стане дума и за това. Как можем да празнуваме? Срещата обаче с любими хора поддържа едно добро състояние на духа и често води до нарушаване на обичайните нива на хранене. В това може да нямате абсолютно никакво съмнение и абсолютно всеки един знае за какво говоря. Обикновено до преяждане по празниците се стига по един и същи начин. Всички сядаме на масата, която е отрупана с косоти, и неусетно, влечени в едни такива приятни разговори, поглъщаме доста необичайно количество ястия и напитки. Ама от друга страна пък да се запитаме дали пък е необичайно, направо си е преценено и си е сложено на масата, ако трябва да си говорим често. И след което се получават ето тези интересни неща.
тази свръхконсумация как се отразява на тялото ни. В средата съм сложил нещо забавно, обаче нещата не винаги са такива. Виждате тази, която пита мъжът срещу нея какво е момиченце или момченце, а той отговаря агънце на фурна. Нали, не винаги нещата обаче изглеждат толкова забавно. Ако преди подобно преяждане и препиване даден човек е бил на пости или пък като повечето от нас в програма, тая внезапна свръхконсумация създава значителен стрес за обмяната, която е на нашия организъм. Организмът, който е свикнал с други храни, изведнъж се изправя пред една голяма нужда от ускоряване на процесите, които изпълнява. И чувства се затруднен, разбира се. И тогава ние изпитваме голям дискомфорт. Усеща се тежест, подуване и болки в стомаха, които понякога изискват дори лекарска намеса за голям наш срам. Може да ви е чудно или да не сте се замислили, обаче по празници спешна помощ е пълна с прияли и препили хора. И това е самата истина, знам си го от лекари. Има едно нещо, което искам да знаете. Човешкото тяло е склонно да прощава еднократния хранителен маратон. Това сме си го, казвам го на абсолютно всеки, който е при мен в програма, коментирали сме си го често. Един път, че ще нарушиш режима, не е толкова фатално. Дори и бодибилдерите имат така наречения cheating day, в който могат да си вземат и неща, които по принцип избягват иначе през седмицата. Рисковете за здравето обаче са в пряка зависимост от продължителността и, как да кажа, вида на тая хранителна злоупотреба, колко дълго време я правим. При неразумна консумация се създават условия за образуване на така наречените атеросклеротични плаки и възникване на сърдечно-съдови увреждания. След прияждане най-малкото се повдига диафрагмата и това също влошава сърдечната дейност, да си знаете. И дишането също. Нали, много често ни се случва, когато приядеме, направо трудно дишаме. Изключително много се натоварва черния дроб, очаквано, който е жизненно важен за нормалното протичане на обменните ни процеси. Затрудняват се абсолютно всички органи, които са засегнати от някакво хронично заболяване. Тялото не може да преработва пълноценно приетата храна, която започва да вреди. Тази необработена храна започва да гние, а както знаем от една наша колежка, милионерските, много често обичаше да казва, че гниенето е много различно от храносмилането. Така че това да си го имаме в предвид. И разбира се, търсим някакво решение на тази ситуация. Какво можем да направим, за да се предпазим от това празнично преяждане, без обаче да се лишаваме от вкусните ястия, които се сервират в тия дни. Ще ви кажа няколко съвета, които биха ви помогнали, ако решите да не разпускате прекалено много. Едното от нещата, ако вкусотиите ви примамва толкова много, яще по-малко от тях и то в светлите часове на денонощието, когато е по-активна обмяната на веществата и освен това има условия за тяхното разграждане. Например, през деня може да се занимаваме с някакви упражнения, да се разхождаме в парка. Не бива да оставаме дълго време в затворено помещение, като непрекъснато консумираме нещо. Защото ако нямаме какво да правим, ако сме само след близки, ако седим вкъщи и си гледаме филм, вероятността да похапваме нещо е много, много по-голяма. Много важно е как започваме храненето. Най-добре е предястието да бъде, да кажем, ако ще е наистина дълго ядене, да бъде някаква обилна салата от пресни зеленчуци. Между другото, тук, когато казвам салата, отново имайте предвид салата. Защото онзи ден, поне в нашата работна група, която си имаме в Телеграм, си пуснахме един флаер. Една салата е около под 200 калории. Зелена салата имам предвид. Но когато говорим за салата с яйца, с някакъв вид сьомга или някакви плъшко филе, маслини и така нататък, сирене, тогава вече си става основно хранене. Наистина тук говорим за салата. Тази салата е богата на фибри, витамини и други макро и микроелементи и бързо води до засищане. Можем да я поръсим с смлени или ситно нарязани ядки, които малко ще вкарат мазнини в нашето хранене, а те, както знаем, засищат.
Хората, които са в програма на компания Herbalife, между другото, много добре знаят това. Ние всички това нещо сме си го говорили. А, Следващото нещо, което бихме могли да направим, е да хапваме на малки порции. Защото вместо да се отказваме напълно от празничната вечеря, можем да си сипем по-малка порция. Просто да не препълваме чинията. Ядем бавно и не смесваме прекалено тежки храни едновременно. Знам, че е трудно, но някакъв опит, когато се придобие, след това става малко по-лесно. Както обичат да казват хората, които пускат селфита, леко е и така, лекичко похапваме, лекичко си попиваме, така и с чинийките. Между другото, лекичко си слагайте. Аз това лекичко към селфитата на хората, вярно не го разбирам, обаче пък кой съм аз да вниквам какво са искали да кажат, когато пускат нещо подобно. Малките порции, между другото, са решаващи, когато искаме да се предпазим от преяждане. Лакомията е най-големият враг не само на стройната фигура, а и на здравето ни по време на празници. И в Библията са го казали. Следващото нещо, което бихме могли да направим, е да си даваме време и да почиваме между похапванията. Интервалите между постъпването на различните видове храна в стомаха са много важни. Пак казвам, хората, които имат своята програма, знаят, че храненето е хубаво да бъде на равни интервали от време, през около 3 часа. Това дава възможност на черния дроб, стомаха и жлъчката да секретират съответните ензими, които са необходими за разграждането. Така ще избегнете тежестта, подуването, подпирането, паренето, киселините и така нататък. И след това няма да ни се налага да ходим до докторите, да ни пращат в аптеките и да се излагаме, да си взимаме хапчета за подут корем. Ясно е, че празничната трапеза ще продължи дълго време в сладки приказки. То затова сме се и събрали всъщност. Да правим паузи в храненето и да се възползваме от тях. Не бива да се лишаваме напълно от вкусните храни. Чисто психологически това ще ни затормози. Ако решим да сме в пълно въздържание, за да се предпазим от прияждане, това според мен поне ще бъде грешка. Така ще постигнем нещо единствено да се потиснем, няма да почувстваме празничния дух, ще се стресираме и в крайна сметка е много по-вероятно след това да преядем, за да тушираме всички тия негативни преживявания. Правихме такъв уебинар за психология на храненето и емоционалното хранене е едно от водещите неща, когато говорим за преяждане. Акцентирам на следното. Всичко в умерени количества е допустимо. Имах една учителка по химия, която казваше, отровата е в дозата. Много е важно да не злоупотребяваме с обема по горната храна. Един от най-честите проблеми по празниците е именно преяждането с огромни количества храни и то по няколко порции, защото постоянно си дослагваме. Следващото нещо е да внимаваме много какво пием. Това също е говорено много, но също е много подценявано. Затова няма да се уморя да го казвам постоянно. Пийте достатъчно вода. Тя помага да се поддържа в тялото балансът на течности, отговорни за множество жизнени функции, от храносмилане до транспорт и усвояване на полезните вещества. Спомага, разбира се, и за изхвърляне на токсините. Пробвано е, така че по този начин работи. За да запълним стомаха си и да намалим желанието си за още храна, можем да пием повече нискокалорични напитки и течности. И това е най-вече водата, защото пак сме си го говорили, че единствено тя е напитката, която съдържа 0 калории в състава си. Всичко останало е с някакви калории. Превентивна чаша вода пием малко преди да седнем на масата, около 30 минути, за да избегнем преяждането. Не забравяйте, че газираните напитки и натуралните сокове носят празни калории на тялото, най-вече под формата на захари. Следващото нещо, което можем да направим е да си сервираме в малки съдове. Това, между другото, е една илюзия, на която обърнах внимание наистина, когато говорихме за психология на храненето. Но ако ни е трудно да преценим колко малка трябва да бъде малката порция, тогава ще използваме малки чинийки. Така дори да ги напълним, порцията отново нали, ще е малка. Обаче по този начин пък мозъкът ни няма да страда. Ще имаме усещането, че сме се нахранили обилно и не сме се лишили от нищо. Ето едно и също
количество храна, сложено в различни по големи начини и как изглежда. Така, сега, искам да ви кажа нещо, можем да си позволим някои компромиси. Хубаво е да опитваме от всичко, но по-малко, дори само по хапка. На празнични обеди и вечери тази максима идеално се съчетава с римското правило, че мярката стои в основата на всеки успех. За да не обидим себе си, празничното ни настроение или пък домакина, ако сме канени на гости и който е приготвил празничната храна, можем да опитаме дори от ястията, които сме си така забранили в другата част от ежедневието. Малко торта, разни десерти, тестени изделия. Можем да си позволим малък компромис със себе си. Просто след това ще направим необходимото, за да изразходваме погълнатите калории. Знаете ли защо? Защото знаем как. Много е важно да използваме ресторантското правило половин порция. Можем да си сипем половин порция или четвърт порция от всяко ястие, което искаме да опитаме, за да намалим чисто количествено тези приети калории. Така отново няма да сме с усещането, че се лишаваме от нещо, което много ни се иска да опитаме. Като приключим храненето, е хубаво да преместим ястията така малко по-далече от очите си, от масата. Когато тавите и големите блюда стоят на масата, докато се храним, естествено е да ни се дояжда от тях, постоянно да си вземем, дали ще бъде кожичката от агнето или нещо друго. Нали, няма да уточняваме. Просто можем да напълним чиниите си и след това да изнесем остатъка от храната извън нали, кухнята, в която сме. Да ги занесем обратно, нали, в другата стая, за да не са пред очите ни и да ни изкушават по някакъв начин. Газираните напитки, грешка, която много хора допускат по празниците, е прекалената консумация на газирани напитки. Компоти с захар и изобщо каквито и да било калорични напитки. Това трябва да знаете, че добавя огромен товар за тялото ни към поетите калории с храната. Уж е пиене, обаче в същото време това са страшно много калории. Представете си претоварването, което тялото ни понася и поне това да спестим, защото можем да го направим, нали, като го знаем един път. Важно също така е да дъвчем бавно, за да, това сте го чували от други хора, за да се наслаждаваме на храната, пък и да усвояваме пълноценно това, което приемаме. Една от най-здравословните мерки, които можем да вземем по време на хранене, е бавното и качествено дъвчене. Пак казвам, много пъти сме го чували. Така не само ще се насладим на всичките качества, които има храната, но и ще си направим храносмилането много по-лесно. И разбира се, трябва да ограничим, не случайно тази снимка е в по-тъмен такъв, айде десен ще го кажа, трябва да ограничим приема на алкохол. По празниците на здравиците, честно казано, валят една след друга. И както казах в началото, снимките след това също. Така обаче рисковете за злоупотреби с алкохол нарастват. Консумацията на алкохол на гладно пък да не говорим. Още преди да сме започнали с храненето също е изключително вредно. Никога не трябва да забравяме, че организма разпознава алкохола като калории, но не и като храна. Това е изключително вредно, когато говорим за свръхконсумация на алкохол. И така, ето, че приключихме и с съветите за храненето по празниците и с темата за днес като цяло. Естествено, че може да се каже още много по тази тема, но все пак спазваме и тайминга. Вероятно някои от съветите сте чували, други сега сте научили, но най-важното е в края на краищата да ги спазваме. Защото много знания без тяхното използване са просто ненужна информация.